Когато стойностите в живота ти се определят от силиконови форми и фалшиви коси, ти се обричаш на бутафория. Липсата на идеи, за които си готов да умреш, те превръща в животно, което се ръководи от най-първични инстинкти. Изчезвай! Също време искам да говоря. Победите, купите, медалите, които са стотици в музея ни, струват много повече от тези на делиорманския баши Бозук, чийто благодетел си е поставил за цел да ни затрие. Защото зад тях не стоят хартийки и безгръбначни идеи в турско зелено. Всяка една победа на ЦСКА е извоювана с победа на духа над телесното, на смелостта над страха, на честта над подлостта и на верността над притворството. От всички нас зависи дали ще има ЦСКА за нашите деца. Всички ние сме длъжни да им го дадем. Защото този клуб е сърцето и душата на борбата, която тече в жилите на нашия народ. Защото генът му е да се бие и да побеждава. Тази събота на стадион Българска армия битката продължава.